Добър вечер! Вие сте с държавата днес. Аз съм Петя Козева. Днес е Светла Сряда, третия ден от Светлата седмица, в която се почитат Богородица и Апостолите. Денят се нарича и Празна Сряда. На този ден църквата почита Свети Йоан Богослов, един от любимите ученици на Исус Христос, който пръв повярвал във Възкресението След Възкресението си Господ се явявал много пъти на своите ученици. Пръв го познал Иоанн. На Светла Сряда, според народните традиции, се изпълняват два обичая – Мара Лишанка и Ладино Хоро. Те се правят за дъжд плодородие, предпазвано от градушка, магии и лоши болести. Често през тази седмица стопанките повторно бъдисвали свали яйца, които раздавали за душите на починали близки. Според древно поверие, раздаването на червените яйца предпазвало душите на мъртвите от превъплащаване. Завръщането в столицата след празниците продължава. Трафикът към София постепенно се нормализира. Дневни, дневни шофьори и още по-трепеливи униформени. Така изглеждаше голямото прибиране в разгара си. Въпреки, че трафикът в тази сряда е засилен, опашките са наполовина. Колоната на КПП-то при Владая е по-малко от километър. На входа от към магистрала Тракия хилядите декларации се събират в кашони. И тук опашката е близо 3 километра. Проверяващите дори похвалиха пристигащите, вече били по-дисциплинирани с нужния набор документи. Жестът обаче не беше върнат от по-темпераментните водачи. Някои дори обвиниха полицията, че прави задръстването. Не гражданите, всеки иска да отиде на работа на време. Сега седят и ме държат тук и това е, казва раздраден шофьор. Дори след отмяната на времевите прозорци, изискванията към шофьорите остават същите. В София се влиза и излиза само по работа да превозите болен или друга важна уважителна причина. Върховната административна прокуратура сезира Комисията за енергийно и водно регулиране заради публикации в медиите, в които се съдържат данни за заявени искани от Кевър за повишаване на цената на топлинната и електрическата енергия. Подадените заявления са от 31 дружество за увеличаване на цената, считано от 1 юли 2020 година и са създата преди 1 април същата година, когато отвърдена цената на природния газ по-ниска от действащата до тази дата. В допълнение на интернет страницата на Кевър е качено актуално заявление на Българгаз ЕАД от 10 април 2020 година, с което се предлага още по-ниска цена за продажба на природен газ за май 2020 По тази причина ВАП отправи официално писмо до Кевър стрикно да упражни правомощията си за регулиране на цените, за да не допуска неоснователни повишения на електрическата и топлинната енергия. Припомняме, във вторник стана ясно, че Кевър започва изваредна проверка за ценообразуването на сметките на топлофикация София, заради сигнали за високи сметки за месец март. Миналата седмица Кевър обеща, че няма да допусне увеличаване на цената на топлинната енергия. Ден по-късно от асоциацията на топофикационните дружества в България обявиха, че в медиите се разпространяват манипулирани твърдения относно внесени в Комисията за енергийно и водно регулиране заявления на тецовете за увеличаване на цените на топлинната енергия. Митничари заловиха 980 хиляди цигари в тайници на два хладилни камиона на гранично контролно пропускателен пункт Капитан Андреево. За това съобщих от агенция Митници. Двата тира пристигнали един след друг управлявани от украински граждани. Шофьорите заявили, че превозвали домати за Украина. При проверка митничарите установили, че фабричните кухини в пода на маркетата са пригодени на тайници, в които са били укрити контрабандираните цигари. В единия камион са били намерени 28 000 кутии без бандеролни цигари, а в тайника на другия 20 800 кутии цигари. Общата стоеност на откритите цигари възлиза на 366 000 Окръжна прокуратура Хасково е внесла искане в съда за определена на мярка за неотклонение, задържане под стража и за двамата тираджи. За двата случая са образувани до съдебни производства. Съдейки по всичко, Съединените щати вече са взели решение да излязат от договора за режим на открито небе. Това заяви руският външен министр Сегей Лавров на кръгла маса с участници от Фонда за подкреп на публичната дипломация Александър Гуркачов. По думите на Лавров, експерти, които следят развитието на ситуацията около договора, смятат, че в Съединените Американски щати вече е взето решение за излизане от него. Смятаме, че в тези оценки има истина. Ние стигаме до такива изводи, като изхождаме от контактите си с американците и с други членове от НАТО. И с други участници от договора за открито небе, заяви Лавров. Договорът за открито небе е многостранен международен договор, разрешаващ свободните полети на невъоръжени разузнавателни летателни апарати във въздушното пространство на страните подписали договора. Той е подписан на 24 март 1992 година в Хелзинки от представителите на 23 държави-членки на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Целта на договора е да съдейства за укрепването на доверието между държавите чрез усъвършенстване на механизма за контрол над военната дейност и за спазване на действащите договори в сферата на контрола над въоръженията. Телевизия Алфа пита какви ли са плановете на Съединените Американски щати, щом един след друг рушат договорите за контрол над въоръженията. Съединените щати се опитват да използват световната пандемия от COVID-19 за свои собствени цели. Това е казал сирийският президент Башара Сад и информира тас. Американското и няколко други правителства на Запад се възползват от напрегнатата ситуация, предизвикана от разпространението на болестта, за да постигнат своите политически цели, е заявил лидерът на Сирия. По думите на президента, нито е един западен лидер дори не е изпоменал за смягчаване на санкциите, наложени на Сирия и на Иран. При такава крайно тежка хуманитарна ситуация се вижда ясно, че тези правителства водят политика не само срещу чужди, но и срещу своите народи, категоричен е Асад. Телевизия Алфа пита кога Съединените щати и държавите от Европейския съюз ще отменят античовешките си санкции срещу държавите, както в Близкия изток, така и тези в Латинска Америка. В американските биологични лаборатории, разположени извън страната, може да се правят разработки на възбудители на опасни заболявания. Това заяви официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова. По думите на руския дипломат, във Външното министерство на Русия са обърнали внимание на усилването на американското биологично присъствие извън територията на Съединените щати, в частност на териториите на бившите съветски републики. Не може да се изключи, че в подобни лаборатории, упомощени от американските власти, може да се провеждат дейности за създаването и модифицирането на различни възбудители на опасни заболявания, в това число и с военни цели, казва тя. Захарова напомни още, че в Грузия функционира Американско-грузийски център за обществено здравеопазване Ричард Лугър, който официално е включен в състава на Американската военна система за глобален контрол над разпространението на инфекциозни заболявания. Нещо повече, по налични информации, там съвсем наскоро са пристигнали високопоставени представители на Пентагона, които са предлагали на грузинските власти да реширят диапазона на своите изследвания. Добави дипломатът. Ние естествено не можем да игнорираме факта, че инфраструктурата с опасен биологичен потенциал се формира от американците в непосредствена близост до руските граници, заключи Захарова. Телевизия Алфа пита не е ли време Съединените американски щати да изтеглят опасните си експерименти на своя собствена територия. Иран изстреля първият си военен спътник от сряда, 22 април. Той вече се намира в орбита, предава ТАС. Това съобщиха от Исламският революционен гвардейски, гвардейски корпус. Според информацията, устройството е изстреляно в орбита на надморска височина от 425 км с помощта на ракетата носител QSS. Няма повече подробности относно изстрелването. Припомняме, че това не е първият техен опит. На 9 февруари Иран изстреля ракети носители с сателит, собствено производство за ФАР, но той не остана в орбита. След този неуспешен опит, министърът на информационните и комуникационни технологии на страната Мухамед Джероми заяви, че в близко бъдеще Техеран ще се опита да изстреля нов военен спътник в орбита. В края на всяка година влиятелното британско списание The Economist излиза с шифрована корица с множество символи. Тя представлява тяхната прогноза, а според други тълкователи, плановете на определени кланове за следващата година. След публикуването на поредната блошка на списанието, дни наред, политолози и международни експерти се опитват да тълкуват какво са имали предвид авторите. Влиятелният британски седмичник се счита за глобалния рупор на Рочи от най-стария финансов клан на Монетата. Този път списанието привлече внимание към корицата си година по-късно. Изданието Инфорус и Инфо излиза с заглавие в клана Рочи от ли всичко за коронавируса. Вижте корицата на списание The Economist. От електронното издание обръщат детайлно внимание на корицата и някои странни съвпадения. От там пишат. Ако внимателно се види корицата на Економист за 2019 година, става ясно, че кланата от предварително е планирал разпространяването на коронавируса по света. Коронавирусът стана част от глобалния план за разделяне на влиянието, а информацията за него е шифрована в вид на загадка. На корицата ясно се виждат множество символи. Много от които сочат коронавируса, появил се именно в края на 2019 година, размишляват от медията. Например, почти в центъра са разположени четирите конника на апокалипсиса, единия от които винаги е бил чумата. Редом с тях е и китайската панда – алюзия на думата пандемия и на мястото, където бе открит вируса. Впрочем, третият конник, който винаги носи името Чума, има корона над главата си, при това същата, като на американската статуя на свободата. Според медията, това може да символизира това, че коронавирусът е тръгнал от Съединените Американски щати. И в действителност, патент за създаването на коронавирус е издаден от Американското правителство на учени от института Пирбрайт Брайт с патентен номер 10 701. В левият долен ъгъл е изобразен панголин. Именно той се смята от учените за преносител на вируса при предаването му от прилипите към човека. По кращата са изборени хора с измерителни линии на лицето, а на смартфона в ръцете на витровянския човек има QR-код. Това напомня за системите за разпознаване на лицата и електронните пропуски. Всичко това намеква, че коронавирусът е изначало обмислен план на световното правителство, заключва изданието. Дали това е така или пак не, те първа ще се дискутира и установява. Още новини ще намерите на сайта ни www.afbg.com Останете с нас и бъдете здрави! Лека вечер!